Какво ще става с лихвите по кредитите? Ще има ли ново преизчисляване? Има ли от какво да се притесняват кредитополучателите? Веднага след като стана ясно, че е възможно да има някакви промени в тази насока, ние поканихме специалиста, който да ни бъде максимално полезен. Това е Тихомир Тошев, кредитен консултант, до който нечесто се допитваме. Добро утро, господин Добро Тошев. Добро утро. Сега вече стана ясно, че от 1 юли е възможно да стане преизчисляване на лихви по заеми. БНБ информира, че най-вероятно ще се спре с изчисленията по индекса Софибор. И сега веднага да ни кажете, това към момента като че ли не е съвсем сигурно все още, нали така? Все още не е сигурно. Тоест, сигурно е, че от 1 юли БНБ ще спре да води индекса. Не е сигурно дали този индекс няма да почне да се води от друг рейтингова агенция, която се занимава с водене на такива индекси. Ако друг поеме и почне да изчислява този индекс, няма да има никаква промяна. Какво представлява този индекс и защо се налага да има някаква промяна в случая? Това е индекс, който смята цената на ресурса, overnight депозитите, които са привлечени от банките в България. Той касае само парите, които се въртят, обръщението на парите в България, Софибор и затова... Тоест, това има ли значение каква е валутата? Не, тоест има значение, само лева. Тоест, този само индекс лева. Касае само левовите кредити, той не касае еврови кредити и кредити в други валути. Индекса може и така правеше и всеки кредитополучател, който лихвата му се определя от SOFIBOR плюс надбавка, всеки ден отваряйки сайта на БНБ да вижда какво е движението на индекса. Повечето банки използват, индекса се използва основно при ипотечните кредити, повечето банки използват 6-месечен SOFIBOR, което значи, че два пъти в годината променят лихвата по кредита на клиента, но точно определени дати в договора за кредит, обикновено 1 януари и 1 юли, като гледа състойността на този индекс и в зависимост от твърдата надбавка, защото лихвите в България по кредитите се определят от плаващ пазарен индекс плюс твърда надбавка. Гледа състойността на индекса, твърдата надбавка и лихвата за следващите 6 месеца се променя да е такава. Ако индексът е слязал надолу, лихвата ви за следващите 6 месеца намалява. Ако се е качила нагоре, тя се увеличава. Повечето хора, които изтеглиха кредити в лева, с формиране от SOFIBOR плюс надбавка през 2015 година. От тогава на всеки 6 месеца тяхната лихва намалява, защото този индекс вървеше надолу. Така че кредитополучателите бяха доволни, щастливи и все още нали, сме в период на леко намаление на този индекс. Сега идва въпроса, какво се случва, ако наистина все пак този индекс изчезне? Какво? Вероятност такава съществува реално. Съществува такава вероятност и това и тук идва притеснението на хората. Закона за кредитите за недвижими имоти на потребителите казва, че банките задължително трябва да определят лихвите си от прозрачен пазарен индекс или кошница от такива индекси плюс твърда надбавка. Банките ще трябва да изберат друг индекс или комбинация от индекси, да променят общите си условия и след 1 юли да почнат да изчисляват лихвата по друг начин. Откъде идва притеснението? Хората смятат, че може да се случи повишение на лихвите, когато се избере друг индекс. Аз лично смятам, че няма да има такова повишение, защото първо имаме изключително конкурентен пазар. Не смятам, че някоя банка би повишила в момента лихвите по кредитите на клиентите си, защото всички банки имат много атрактивни продукти за рефинансиране и веднага ще атакуват тези клиенти. Тези клиенти могат да напуснат тая банка и да отидат да се рефинансират в друга. Лихвите за нови кредити също продължават дори леко. От началото на годината имат лек спад. Така че пазара все още е на ниски лихви и никой играч на пазара, според мен, не би си позволил да повиши лихвите на клиентите. Това въпреки всеобщите тенденции и очаквания, за които ние и по-рано с вас сме си говорили, въпреки индикацията, които от Съединените щати, че там лихвите леко се раздвижат. Да, въпреки очакванията, че при нас и в Европа лихвите леко ще тръгнат нагоре, в България все още движението е леко надолу. Естествено, тук има и още нещо, което трябва да отбележим. Парламента веднага предприе действия и подготвят една промяна в Закона за кредитните институции, с която да кажат, че ако един индекс, който се използва за определение на лихви, изчезне, банките са длъжни, избирайки друг индекс, да запазят лихвата, която е била при изтегляне на кредит. Като парламента бърза да го приемат от 1 юли да е от сила, което е законово да ограничат възможността банките да дигнат лихвите на клиентите. Което пък веднага поставя другият въпрос, че реално при смяна на индексите съществува вероятност за промяна в лихвения процент. Естествено, винаги има такава възможност, когато се променя някаква методика, да има и лека промяна на лихвата по кредита, защото всеки може да, избирайки индекса, да прецени каква да е политиката му след тази промяна. Аз пак казвам, има сериозна вероятност и по-скоро вероятност това да не се случи, защото няма причина да в момента някой да повиши лихвите по кредитите.
Има ли пък вероятност са кредитните посредници да направят, както вие се изразявате в някои интервюта, някой фокус около тази ситуация сега при промяната в индексите? Естествено, има възможност, ако някоя банка повиши лихвите си при промяна, този индекс изчезне и някоя банка повиши лихвите си, кредитните посредници и други участници на пазара да се опитат да атакуват точно тези клиенти, да им предложат да рефинансират кредитите си в друга банка. Аз пък казвам, очаквам, че такова нещо няма да се случи. Не може при пазар, който тенденцията е надолу, готвейки се законодателно ограничение за това повишение на лихвите. Тоест имам твърде много защити това да се случи, но пазара винаги имало изненади, всички ще наблюдаваме процеса. Пак казвам, съществува и много голяма вероятност някой друг да започне, друга агенция да започне да води този индекс и да няма абсолютно никаква проблема. Пак се връщаме към Софибор, т.е. на него му изтича лиценза до 1 юли или така? Просто БНБ отказва да го изчислява повече. А защо? Какви са аргументите? Не можем да разберем какви са аргументите. Те казват най-вероятно, че технически нямат възможността да продължат да водят този индекс и не искат да го водят. През годините се е чувало какво ли не, че индексът има възможност да бъде манипулиран, тъй като е само на вътрешния пазар. Има много варианти са говорени през годините. Те взеха решение от 1 юли спират да го водят. Към кой най-вероятно ще се премине? Това също е много труден въпрос. За сега към еврото сигурно за евровите кредити си остава Юрибор като индекс. Много вероятно е да се избере кошница. Аз също смятам, че само един индекс е много трудно да отразява всички промени, които се случват и е възможно да се случат на пазара. Както дори Юрибор, когато дойде голямата финансова криза, той стана отрицателен. Никой не очакваше, че този индекс ще стане отрицателен, което доведе в един момент парите изчезват на пазара, всичко поскъпва, кредитите за нови клиенти много поскъпват, а поизтеглените кредити падат, защото този индекс върви надолу. Така че се смята, че е трудно да се намери индекс, който да отразява всички пазарни ситуации и те правилно се отразяват върху лихвата си по кредит. Най-вероятно може да се избере и кошница от някои банки в момента са избрали тази възможност, която дава закона, да използват кошница от индекси, взимат примерно цената на депозитите, което е много важен показател в цената на кредита, защото това е ресурса. Парите, които банките плащат, за да привлекат депозитите, други индекси, Софибор до сега също участваше в кошницата, когато е избрана такава кошница. Така че варианти има много. Аз съм сигурен, че банките ще намерят достатъчно добър, с който да продължат да са атрактивни за новите си кредитополучатели. Има ли вероятно да се появи тенденция от 1 юли, ако спре наистина Софибор, да се премине към превалутиране на кредитите, които са теглени? Тоест хората, изтеглили в левове, да предпочитат в някаква друга валута да обслужват? Но за сега няма такава тенденция. Все още левовите кредити остават малко по-евтини от евровите кредити. Българина в момента масово избира лева като валута за кредитиране. Над 98% от изтеглените кредити през последната една година са в лева. Това е от удобството, че доходите са в лева и по-ниските лихви, пак казвам, така че няма такава тенденция. Като цяло, това, което ни казвате в момента, е спокойно. Не виждате проблем. Абсолютно можем да сме спокойни. Не виждаме никакъв проблем. Пак казвам, очаква се първо законово ограничение, че няма да има такова повишение на лихви. После самия пазар не предполага да има повишение на лихвите, дори да се преизчислява. И трето, дори да се случи при някои банки, пазара за рефинансиране е много активен, така че за хората ще има добри варианти. Необходими ли са някакви конкретни действия, стъпки от самите кредитополучатели? Трябва ли при евентуална промяна, те със сигурност трябва да бъдат информирани от банките си, че настъпва някаква промяна. Въпросът е те дали трябва да правят действия, някакви, ще има ли предоговаряне, преподписване, ще се стигали до там или всичко става автоматично? Аз мисля, че всичко ще стане абсолютно автоматично, тъй като тази промяна ще бъде нанесена в общите условия и тарифите на банките и тя ще влезе в сила за всички клиенти. И още веднъж да повторим тенденцията в международен план. Вие продължавате да казвате, че за сега изненадата е в това. Въпреки очакванията от началото на годината, лихвите са надолу. Тук какво може да е обяснението? Първо, прогнозата беше, че няма да е от началото на годината. Очакваше се, че по-скоро втората половина на тази година, началото на следващата при нас ще започне това леко повишение. А пък от началото на годината очакваме, че ще е задържане. Лихвите ще останат като миналата година, но опровержението е, че в началото на година някои банки също леко понижиха лихвите си, така че общата тенденция е на леко понижение на лихвите по ипотеките и за първите месеци на годината.
Пазарът е изключително активен. Все още банките в България, специално гледайки нашия пазар, са изключително ликвидни. Много депозити, много повече депозити привлечени, отколкото раздадени кредити. Много голяма конкуренция на пазара. Всичко това води до тези по-ниски лихви. А това означава ли, че е изгодно в момента да се тегли кредит? Продължава да е изгодно. Можем да кажем, че началото на тази година е по-изгодно от миналата година. Естествено, хората пак трябва да пресметнат цялата картинка, да видят доходите, стабилността на доходите, имота, който ще придобият. Иначе лихвите със сигурност са добри за тегляне кредит. Какъв е оптималният вариант, между който може да се договори лихва? А в момента лихвите вървят между 3 и 3,6, най-често между 3 и 3,6. Естествено, видели сме и рекламите за 2,9. Има възможност за много добри клиенти с добър профил, дори и под 3 да изтеглят кредит с лихва под 3%. Ако се стигне до момент, в който лихвите е възможно да тръгнат нагоре, това с какъв марш би бил допустим с оглед на прогнозите? Всъщност тук е много трудно да се прогнозира. По изтеглените кредити вече това зависи от тези индекси, които се ползват. Софибор и Юрибор в момента най-много ползвани в България, когато те ще започват да се възстановяват. Софибор до сега движението му беше надолу. За новите клиенти също аз мисля, че банките са много внимателни в повишението на лихвите, защото когато имаш много привлечени пари, по които дори минимални лихви, но плащаш лихви по депозити, е по-добре да си атрактивен и да държиш лихвите по кредити добри, за да са атрактивни за кредитополучателите. Значи в момента не смятам, че още е видима тая тенденция на повишение. Когато то започне, ще видим как ще тръгне. Много зависи от движението на индексите, възстановяването на икономиките в България и по света. Защото обикновено, когато се вземат такива кредити за жилища, те са изключително дългосрочни. Да, те са изключително дългосрочни и затова и на Запад, където има много по-дълъг период с пазари с история, се вижда, че и пазара на рефинансиране е много активен, защото дори в някой случай, когато лихвата тръгне по изтеглите кредити нагоре, винаги на пазара има финансови институции, които искат да навлязат, да са по-агресивни, да разширяват пазарен си дял, които за сметка на тяхната печалба дават по-ниски лихви, позволяват на клиентите да си рефинансират кредита и да го поддържат за целия срок в едни прилични лихвени нива. А с тази ситуация, която не описахте към момента на така сериозна стабилност и на пазар на кредитите, означава ли, че банките все пак си позволяват някой риск като там по отношение на отпусканите кредити? Не. Още от миналата година имаше предупреждение, че в някои страни има сигнали за започваш балон на имотите, че банките трябва да са по-внимателни при кредитирането. Още повече голяма част от тях все още страдат, имат лоши кредити и лоши портфейли от предишната криза. Така че в момента моето мнение е, че банките продължават да кредитират внимателно, без да поемат излишни рискове. Клиентите също са с разумно поведение. Споменахте за балона на имотите у нас, като че ли се наблюдава същото в последните така седмици и месеци, като че ли. Тук банките по някакъв начин могат ли да реагират, за да урегулират този пазар, или е малко сложно по отношение на... Въпреки тези предупреждения за балон, като цяло всички участници на пазара смятат, че все още няма балон на имотите в България, но това не пречи да са внимателни. Банките също могат, естествено, че могат да регулират това. Те могат да затегнат кредитирането, ако видят притеснение, т.е. леко да повишат лихвите, да намалят процента на финансиране, ако видят потенциален риск на пазара на имотите, от възможност цените да слязат надолу. За сега очакванията са, че няма да се случва такова нещо. Да, цените на имотите последните 3 години нараснаха с по-бързи темпове, отколкото се очакваше, но продължаваме в Европа да сме с, може би, едни от най-ниските цени на недвижимите имоти. Тази тенденция остава, освен това, само в 5-6 най-големи града на страната. За сега няма нищо притеснително, но да, ако се види твърда тенденция на продължаващ ръст на цените на имотите, най-вероятно ще видим от страна на банките леко затягане на кредитирането с цел да охладят. И в края на разговора винаги ви питаме за съвет. Едно кратко обобщение на фона на всичко това, което ни казахте към момента. Няма притеснение на кредитния пазар, нито за новите кредитополучатели, нито за тези в момента. Естествено, всеки, който иска да излезе на кредитния пазар, трябва внимателно да прецени тази си стъпка, ангажимента, който приема за дълго време, да прецени добре финансите и да не поема излишни рискове. Тогава всичко ще е безпроблемно.
Много ви благодаря. Тихомир Тошев, кредитен консултант, гост на Европа сутрин. Благодаря ви още веднъж за полезните съвети. Сигурен съм, че на зрители и на слушатели сме били много полезни, особено в този момент. А пък и като че ли сезонът е такъв, че малко предразполага да се замислим пак в някакви такива по-сериозни покупки. Всичко добро ви желая. Тихомир Тошев, гост на Европа сутрин.